Да, сега разбрах, мерте на финал срещу представителят на Русия Максим, за което го поздравяваме. Отново ще видим в мъжката категория, както допреди малко видяхте, Николай Николов завоюва европейска титла до 92 кг. Сега ще видим още един български финал на Мерт. Явно му се отдава сумото. Щом каза, че е дебютант на европейско първенство. Шампион на България, сега финал на европейско, за което само може да му сваляме шапка и да продължава в същия дух. Да продължава, да. Тоест да. Минимум сребърен медал, така но ние е. Говорим, искаме само злато. Така е. Ние сме домакини на европейското в Пловдив 2018, така че идваме тук само за злато. За съжаление, аз не можа да докарам злато, станах трети бронзов медал, но всеки се учи с грешките, сумото е такъв спорт, че няма непобедими, няма победими. Има победими, обърках се. И чакаме също така Иван Багоев за репесажи за бронзове медал. Започват репесажите Русия срещу Италия. Виждате, разликата във възрастта е доста голяма, но няма ограничение. Ето виждате, представителят на Италия победи в тази среща. Тоест, сега ще видим на повторение. Мисля, че ще дадат победа. Да, но ще има оспорване. Ето сега ще видим на повторението. Аз мисля, че представителят на Италия победи в тази среща. Виждате? Да, да. Не. Тук може би хикс. Да. И двамата падат едновременно отвънка, понеже руснака стъпва вътре. Ето виждате. Стъпва с крака вътре. Ето. И това може да е среща за Италия или хикс. Сега ще разберем. Сега ще разберем съдиите какво са видели. Да. Да. Победа за Италия. Това е, което ти го каза още в началото, преди повторенията. Да. Явно ги виждаш бързо нещата. Така е. Е, този ъгъл се вижда явно по-добре. Затова има доста съдии, за да следят, всеки един съдия да следи положението на двамата противника при падане. И ако има нещо, с което съдията в Дохиото сбъркате, да променят това решение и... И да е всичко справедливо. Така е, да е всичко справедливо. Да видим сега. Сега отново репесаж. Това е Украина срещу Норвегия. Да. Ето, виждате. Доста импулсивна среща. Доста движения. Но грешката на украинеца ще даде крачка назад, да. За което норвежите се възползва, но виждате, че победителят, представителят от Норвегия, понеже грешка направи украинеца, като даде две крачки назад и така се възползва представителят на Норвегия. And number
Сега представителите на Полша и Италия ще се изправят един срещу друг. И двамата за мен са нови състезатели в сумото. За първи път ги виждам. Това е категория 100 кг. Да. След това имаме жени ли? След това има, мисля, че плюс абсолютно на жени. Абсолютно. И, и в категорията до 115 кг, където ще вземат участие нашите български лъвове. Михаил Илиев, доста опитният Михаил Илиев, където се занимава с близо 10 години сумо. Зад гърба си има доста европейски титли. И другия представител Мартин Борисов, който също е от доста години в сумото, за което ще им стискаме палци и ще им пожелаем успех за финал. А след това е абсолютната категория над 115. Да, след това е имаме абсолютна... представителната категория? Мисля, че нямаме. Да проследим сега срещата, отново българска среща. Отново Иван Багоев, в репесаж, мисля, че за трето място. Срещу норвежеца. Норвежеца. Много пожелаем успех. Да. Защото той го заслужава. Виждате, браво, много добра техника. Затвори го и го изкара. Браво на Иван Багоев. Още от началото си направи хубав захват. Той влезна под него, хвана мовашито, затвори го и го вдигна. Браво. За да го изкара извън дохиото. Това ще е първата сватка за бронзовия медал, за първия бронзов медал между представителите на Азербайджан и Полша. След това ще се бори нашия представител Иван Благоев за бронзовия медал. Ще разбереме срещу кого. И накрая очакваме Мерт, да ни зарадва с злато. Срещу Русия, срещу много опитният Максим. Но, както виждате, по-рано днес в категория до 92 кг загуби един от най-големите фаворити Батир Алтиев от Русия. Не можа да вземе даже и медал. Лично аз се радвах най-много на тая загуба, защото се освободи път на Ники да не му се изтрещи на пътя. Да, така. Не казвам, че Ники няма да го победи, но нали? Ето, виждате, първия бронзов медал е за Азербайджан. В категория до 100 кг. И сега да пожелаем успех на Иван Благоев. Срещу представителят на Грузия. Иван е доста концентриран. Спокоен изглежда, уверен е в силите си, знае какво може. Знае какво може, знае на какво е способен. Въпросът е да си прави неговата борба, да не се воля по борбата на противника. И ето го и стартът. Ето виждате отново. Добър захват направи. Добър, много грузинецът влезна под него. Да. Затова браво, браво, Иван, браво. Браво, и това браво е поредният бронзов медал за България. Иван Благоев в категория до 100 кг. Поздравления за него. Поздравления, много добре се изиграва. Виждате, до момента българските сумисти се представят на ниво. Много е силна конкуренцията. Два финала, три бронзови медала при мъжете до сега. Сега ще видим Мерт срещу представителят на Русия Максим
финалът до 100 кг. Както видяхте по-рано днес, Мерт не прави никакви невъзможни, прави невъзможни работи за него. С неговия дебют, финал на европейско. Така че аз не знам. Вече не се съмнявам, че може да навие и Руснака. Уверен изглежда Мерт. Сега ще видим. Руснака го подцени. Просто е много крив, Руснака е много опитен. Това да, но е... да не забравяме Мерт, че е борец. Точно. Свободен стил. Да. Заедно тренираме и нищо чудо да го докопа за краката и така да го изкара. Дай сега Боже. Ще видим. Аз така мисля, че ще процедира. Дай Боже. На този висок Руснак, да, това е много хубава тактика, да, което казваш. Не, фана го за колена. Лошо. Опа. Лошо. Браво! Браво! Европейски шампион за Мерт. Мерт. Поздравления! Браво, браво. Съдиите дадаха оспорване. Да видим, ще има ли или не. Няма никакво оспорване. Това е чиста победа за чиста Мерт. Чиста победа. Поздравления! Браво! Поздравления за Мерт. Отново европейска титла. Втора европейска титла за България. След успеха на Николай Николов до 92 кг. Ето и втората европейска титла. Виждате. Чиста победа за Мерт. Браво. Много хубава победа, много добре изиграна среща. Доста е по-възрастна представителката на Украина. Но както казаха и нашите събеседници от националния отбор по сумо преди малко, това не е от основно значение за сумото. Победа за полякинята, типично в техен стил. Направи хубав захват и избута извън дохилото. Мисля, че германката взе срещата, украинката първа пристъпи извън зеления кръг, обаче някаква контузия тук се получи при падането. Както виждате, след края на зеления кръг не е много голямо разстоянието и е доста от високо падат. Да, победа за Германия. Дано да не се е контузила. Предстоят да гледаме най-интересните срещи при мъжите. Категория до 115 кг и абсолютна категория над 115 кг. След това започват отборната надпревара. Тук виждаме представителката на Русия. Срещу Полша. И двете вчера участваха. Мисля, че са много опитни двете състезателки. Да видим какво ще покажат тази среща.
Четири ръце трябва да има долу на игралната площа да започне срещата. В момента има една. Още малко и ще бъдат официално предупредени двете. Игра на нерви е това, както вече разбрахме. Ето, съдиите го дигат. Сега ще им дадат официално предупреждение от главния съдя. Играта на нерви продължава. Да, за втори път ще бъдат предупредени. Ако трети път се наложи да бъдат предупредени, ще бъдат дисквалифицирани по правилата на сумото. Така или иначе, трябва да започнем сега срещата. Ето, започна. Опита с някой удар разкинята. И успя. Безапелационна победа за Русия. Направи хубав захват. Главата ѝ беше по-ниско. Все пак това беше финалната среща, затова беше и тая игра на нерви в началото. Залога европейската титла по сумо, която отиде в отбора на Русия. Първата среща в категория до 115 кг. Браво, браво! Браво, нашия представител успя много бързо да победи германеца. Първа победа за България. Много бърза, много чиста. Имаме двама участници в категория 115 кг.
първа победа и се направихме. Да, Михаил Илиев, видяхме. Се надяваме още малко на пани. А как се казва другия съседател? Мартин Борисов. А в тежката на 115 кг имаме ли участници? Има едно момче, Йордан Кръстев, който е, той е млад участник, ще направи всичко възможно да се представи добре. Ето и Мерт беше млад участник, но стане европейски шампион. Да. А това казвам, че напречи. Да, адмирация за което. Само за финала на противника на Мерт беше много опитен. Отлично опитен и добър. Последните 3 години постоянно печели медали, става първи два пъти. Изцело му гледахме на игра. Много атрактивен и интересен. Да, много атрактивен и много така крив, как да го кажа, да. Различен. Нестандартен. Но той, това явно му е начин, защото той е доста висок и си е намерил начин. Абсолютно. За този раз да играе. На мен лично ми е много интересно, искам да видя този най-тежкият представител, който е грузинец, мисля, че. Да, той може би е най-тежкият по мен. И ще участва след малко, гледам да се подготвя. Сега, Мартин, това е много трудна среща. Момчето е европейски шампион на долната категория за миналата година. А той е много опитен, той е украинец, който ще играе. Изключително опитен, добър. Той е много години занимава с от мъничко е тънце упълно, така че. Да. Но и Мартин, който има много опит. Сега ще има кой ще победи. Чакаме още две ръце. Да. Още една остана. Получи удар нашия състезател. Получи удар и това да го разконцентрира, може би. Да. Ти обясни, тези удари са в правилата. Абсолютно са в правилата. Това е прием, който използва. И той го направи по добрия начин. И в случая виж точно как подейства. Един-два удара. Разконцентрира го. Разконцентрира го за една-две секунди, което е достатъчно да се загуби срещата. Абсолютно. Но това е опитен създател. Има шанс да го изведе да се бори за трето място. Ще видим сега в следващата среща. И се надяваме той да победи следващата среща. Да, Боже да. Русия и Грузия. Това ще е интересна среща. Руснаците ни коментирахме вече достатъчно. Да. И грузинците също са в тежките категории вече са доста сериозни следатели там. Ще наблюдаваме. Грузия и Италия се отложи и Русия се отложи. Отложи се нещо. Да. Може би са объркали в отредата на срещата. Италия срещу Полша. Тук определено поляка е доста по-класна сцената. Вече само обясни, че италянците доста време ги няма на сцената на европейското сумо. Да, за първ път 4-5 години ще участват и
Това са млади момчета, които... Но което е добре, защото тая държава явно се възстанови. Да, тя в самата и федерация е доста силна. Тя е... Федерацията администрира борба, джудо, карате, сумо. А, така е. Фуджикан се казва. Така че ако искат да развиват сумо, ще го развиват. Ще не трябва време. Както виждаме, поляка е резикуляционна. Също Русия трябва да е. Да. Опитен ли е този Руснак? Той що ме Руснак, няма какво да питам. Това момче е много опитно. Миналата година така направи много добър сезон. За първи път дебютира при мъжете на европейско първенство, но това не бива да бъде подценяван по никакъв начин. Да. Беше на подготовка няколко месеца в Япония миналата година и така е. Доста дърпа напред, казвам на уличен език. Браво, браво! Браво, Михаил! Браво, Михаил! Чудесно! Руснака, да? Чудесно! Чудесно! Браво! Но Михаил се използва неговата височината, дългите крайници, по-голямата маса види и постигна това, което трябваше постигне. Браво, много хубава победа много. Срещу класен противник. Русия срещу... Срещу, мисля, че това е Грузия. Грузия, да. Това пак беше игра на нерви. И това е типичният стил на поляк. Той така се бори от много години. Интересна среща, да. До последно не се знае кой е по-добър. Но поляка е, че демонстрира клас. Ще е полуфинал, да. Победата Михаил тук означава отиване на финал. Полуфинална среща. На
Пожелавам успех на нашия състезател. На полуфинал. Сега много добре се представи. Днес много добре се представи. Миналото година той се бореше на категория плюс 115. Специално за това първенство той сведе на 20 кг за една тази категория. А за това е европейско специално? Да. Което само това заслужава адмирации. Мисля, че много добре е направил, като виждам какви състезатели има тук, които ти ми показа по 260, но някъде отново с удар опита и този грузинец. Лошо. Браво! Цяло... Браво! Браво! Опа! Браво! Просто не хвилът се изпусна на ръжда, това не трябва да се случва. Да, изпусна се за момент на ръжда, след това съвсем спортсменски се извиня. Грузинеца явно не е толкова обидено това, колкото загубата. Загубата може. Защото той до последно се виждаше победител, много хубаво тук виждаме на повторението. Как... Като че ли грузинеца има по-изгодна позиция, обаче нашия последна момент. Не, просто не хвилът се беше разположил хубаво краката, центъра на телеста ниско. Разтворени крака, беше много трудно за губите. Да. Не е възможно, но трудно. Но тук нещата му се получиха и вече е на финал. Още един българин на финал. Дай Боже, късмет, да ми се още един златен медал. Дай Боже, затова се е готвил през това. След хубавите победи на Мерти, на Ники. Абсолютно. Сега ще ми кой ще е неговия съперник. Това много зависи тактиката, която той трябва да се избере. Ники ми направи много силно впечатление с това колко спокоен и колко уверен в себе си беше. Той просто излъчваше спокойствие и сила на всяка една среща. Когато един човек е подготвен, физически и психиката е по-спокойна. Да. Когато уверен в това, което може да знае. Мерт също, адмирация за него, за това, че победи много толкова добре. Опитен противник Максим. Мерт вчера загуби от същия създател, между другото, не знам ли вярваш. Не помня, да. Стана трети вчера. Загуби от същия състезател и сега успя да си върбва, да си казва. Е, не скази по-важната по-правилното място, да. Да. По-правилната среща. По-правилната среща, за точно така. Очакваме четвъртата ръка. Среща много чисто си за много добре, да. Всъщност това е Руснака, който ще играе на финал с... Абсолютно с Михаил. С Михаил. Значи Михаил е доста сериозна подготовка не е правил, за да свали 20 кг да влезе в категория. Абсолютно, той ще се готви от месеца за това нещо целенасочено, така че. Заслужава място на финал, даже първото място силно сме. Заслужава се първото място, да. И пак да кажем и късмет му пожелаваме, късмет е, нали, както се разговорихме, много пъти е нужен. Късмета в сумата е много важно нещо. Германия е срещу Русия. И само с късмет не става. Но само с късмет не става, да. Руснака много бързо сложи ръцете. Той се чувства готов. Да. Не е доволен от развоя. Среща с Михаил. Иска да навакса. Но... Максимум трето място може да навакса. Да. А нашето му ще е по-набър сигурност. Предполагам, че ще гледаме срещи за трето място, още една. Може би репесажите сега още. Или, а, не, репесажите, точно така. Да. Thank you.
Чакаме ние последната среща с Цеп. Да, за това си мълчим. Да, за това си мълчим. Сме замисли за нея. Да. А ти доволен ли си на фона на показаното до сега, как се представя българския отбор? Еми, за мъже жени има тук ние спечелени 7 медала, до тук са 11, значи така че. 11 станаха? Да, почти двойно. Браво. И това златно, което при тези мъже... Това е златни отличия. Сега се борим за трето златно. Мисля, че... Има стойности и медали. Като виждам как се изкарват, състезанието изобщо не е леко. Много са равностойни противниците, много силни държави. Да. Участва. Равностойни са доста. Последен, все по-равностойни, все по-трудно стига до медалите. Да. И доста участници има във всяка категория. Над 10 човека са. На всяка са над 10 човека. В тази гибрид 13 или 14. Точно стил на грузинците да се бият, да. Което почти никога не носи голям успех, но когато също клас създателно традиция. С някой не толкова добри, да, но когато е клас създател срещу тях, ти вижда сам, че вече са в неизгодна позиция. Да. Това не носи успех, освен негативи към тях просто. Това потвърждава другите им тях. Аз имам един въпрос към теб за този състезател, който говорихме, най-тежкият грузинец, който го виждаме там срещу нас. 260 кг ми каза, че е. Да, не съм го дали за грав, дали е за грав или може би съм пропуснал да го видя. Може би не си го видя. Защото няма как да излезе без да е за грав, не? Да, най-малко ще се контузи, колкото да е тежък. Абсолютно. Но той реално има време още, защото сега ще има една женска категория. А има ли още една женска? Плюс 95 жени и след това са плюс 115 мъже. След това има Open? Open и Team. И Team. Много лек ми се струва унгарец за тази категория. Браво! Лек ми вижте какво и тях ги спомня. Ами, той със сигурност е под 115 кг. Да. Може би над 100. Дома категория е 100, то 105 кг. Да. След заговата, която направят нашия боец, забелязва втора среща, демонстративно показва че как е готов. Надъхан, да. Надъхан, да. А то като се обърне колата, като ще е малко. Това вече показваме добре. Това е спортсменско, да. Ще го бъдем долу, но... Когато е така го изнесе извън фиото, той е победител. Ако стъпи само с ния крак, ще загуби. От идеята е, че когато го изнася с двата крака, стъпва отвън безпокоен, той го изнесе, може да го хвърли, не го хвърли, да го запази. Да. Също беше си забел първи ден. Тя си мисля, че е стъпил отвън, където се оказа, че не е. Когато го изнася една ще изстъпи с крак,
е само с един крак, губи. Ако с двата крака стъпи отвън, печели. Да. А за жените казваш, това е тежката категория. Не? Сега стоя в тежката категория, да. Такива женичета и момченца ще са като малки дечица. Да, виждам ги аз където за град да, се подготвят. Да, тези зрители ще ги видят след малко. Да. От тук нататък предстоят трите най-интересни категории. Абсолютно. Тежка да. На жени, тежка на мъже и опан. Абсолютно, точно. Украинец спечели.